Привет на всички, здравейте, скъпи приятели, драги зрители, слушатели, радио, мечтатели, отново сте с нас, Соврекост, вашите любими от коментатори. Това е игра номер 2 между Virtus Pro и Newbie за Frankfurt Major 2015. Тотална доминация от страна на G в игра номер 1, който завърши 12-0-1 в нея. Тотално рекна му на линията, заедно с неговият много добър приятел FNG. Успяха да сноуболнат още от самото начало и в крайна сметка така просто доминирах. Това е най-правилно казаното нещо за първата игра. Тотална доминация. Да видим дали в игра номер 2 ще бъде така. Свардар, Gyrocopter, първите два пика за отбора на Virtus Pro. Бановете от тяхна страна. Tusk, Shadowfiend, Dragon Knight и Queen of Pain. Newbie от своя страна са си взели така удобните за тях, комфортни Dark Seer и Ancient Apparition, страхотно комбо имат тези два героя. Премахнали са от Hero Pool до Spirit Breaker Lina и сега предстои да направят четвъртия си бан, който е последен от втората бан фаза. Какво ще изберат, какво ще предпочитат, да видим. Дали няма да изберат, примерно, един Дазъл да махнат. Може да изберете да махнете един Дазъл. Дазъл е един герой, който се комбинира добре и с Свардара, и с Gyrocopter-а. Един от най-популярните съпорти е в момента, така че нали, please consider it. Премислете, Windrunner, what? What? Защо па биха го баннали този герой? Малко ми е нелогично. Рубик за Нюби. Казахме го вече това малко по-рано днеска, че е един от най-пикваните съпорти в азиатската сцена. Като цяло всеки един от отборите го харесва изключително много и го приоритизират. Да видим, Virtus Pro все още имат шанс да си пикнат Дазъла, защото определено мисля, че ще им бъде готино да го имат този герой. Ще ви използват най-вероятно допълнителното си време, да, именно такава е ситуацията. Не знам защо толкова се чуете, пичове. Един Дазъл вземете и да стане готино. Какво ще кажеш, Дриме? Дазъл е useless. What? What? Йеп. Визаж? Защо пък да е useless? Яден е Дазъл. Ей, какво му пречи е? В смисъл... Той шао грева ти... Спира... Бласта. Е, ти като се остане един шалгрив. Еми да, ама може да ти е решаващото до това. Шалгрива е пълна лудница. В смисъл шалгрива, минус армора, хил бомбата, като цял дазва си един екстра герой. Ага. Ето и Джагърнаут за Нюби. Вау. Смайли, братле, Васе, здравей, осарам те вида отново. Днеска завърна си ти при нас. Сигурен бях, че няма да ни изоставиш за постоянно. Между другото, чувам някакво... Докато няма мединки, не го няма. Чувам някакво пръщене, не знам дали от тебе, братле. От тебе ли е? Пръщ. Не съм сигурен. Не знам. И аз си мютни за малко да видя дали от тебе. Няма. Къде е това? Този бутон, айде. О, да, определено от тебе. Пръщ. Да. Спокойно, не е чак толкова зле, колкото го изкарвам. Неко 02, братленце, здрасти, много се рана те вида. Добър вечер. Ева Ларка, радвам се, че реши да наминеш нашия стрим. Ама какво бавен драфт, човек. Много бавен драфт, това е право смисъл. Има три героя в Хирополу останали. Бъдсикър не съм гледал, не скара един бъдсикър. Мага Скайрат меч, наистина не пикнаха Дазъл. Тук съм напълно покъртен. Според мен трябваше да пикнат един Дазъл и един... в смисъл след Визажа трябваше да пикнат Дазъл и Драл Рейнджер. Не знам защо се направиха и не ги пикнаха тия два героя, като определено това им бяха двата най-добри избора. Някакви супер много спам мейли получавам резко. Silencer. Ти глупости, бе.
Intel CEO, CEO-то на Intel щял да играе в някакъв благотворителен матч. Кой го интересува, бе, брат? What the fuck? Кво? Кости Intel. Е, айде де. Е. Некви. То от Dota отбор не съм го чувал. Не знам. Това може и играч да е. Не знам. И да си има CEO. Какво? Не, го още по-малко съм го чувал. Абсолютно, това е някакъв безизвестник. Но какво да го правиш? Това е положението. Templar Assassin... Сигурно от Intel. Това ще е някой китаец. Някакъв там от регион. Да. CEO от Intel. Може, може и да е вьетнамец. Може. Няма се чуда. Само аз гледам в момента... Ами Нейко, братле, надявам се да не си само ти. По принцип не би трябвало да си само ти. Шейкър ли бе? О, мага, ще има шейкър бе. Няма да има, кой да го пикне този шейкър? Е, Virtus Pro мога пикнат шейкър. Е, за какво имате? Имат Свардар вече. Е, колко ти имат Свардар? Еми, той ще има офлейна. А, винаги трябва един шейкър бе. Пиквайте шейкър бе. Не, шейкър е окей, герой срещу Джагърнаут. О, мага, Брюмастър. Той герой не го бях виждал от изключително много време. Това е герой дед Ники, много му се кефи, герой дед мене въобще не ме кефи. Силен е определено. Мога да обърне една ще битка. Също Skyrat меч. Собственоръчно. Skyrat ще ти го рекне. Да, между другото, потенциално може да се случи именно това. Не знам, прекалено малко Magical Damage имат според мен за този Skyrat. Той просто отива на бил му Саймонса и бил мастера Ареве. Да, факт, но... Юзес пиянам панда. Ако не знаеш, че това ще им е последния пик, според мен е... Не знам, не би пикнал Скайрат. А, те са знаели, затова са взели Скайрат. Ами разбрах, не, просто казвам, че доста юзлес този герой ми се вижда в конкретната игра, предвид факта, че нямат никакъв Magical Damage, който той да амплифайва и единственото, което ще му използват той Ancient Seal е в общи линии за стъна и да си амплифайва собствените неща. Вече не съм сигурен, Soul Assumption... Де му може да бия? Омага. Soul Assumption не съм сигурен дали... Бъди. Дали беше Magical Damage. Magic, естествено. Новото комбо. Beastmaster Roar в Skyrat Mage Ultimate. Е, новото. Не е ново. Преди беше Shaker. Добре, става. Затова цяло такова викам, аре ни те пикнат шейкър, поне ни те пикнат шейкър, но няма шейкър, па сам Кинг, кога не играм. Знам, ма бе не ме кефи лайнъпа на Virtus Pro като цяло, и то на Newbie не ме кефи. Тая игра като цяло не мисля, че ще е яка. Не, базикам се. Отива към едно на едно. Тая игра ще е, не е сигурно. Свардар ще ги износи. Да, има шанс с този Свардар да направят яките отигравания, ама да видим. Добре, о, това нека... е Жайрото от тия първите сетове от Компендиума. Сега ще го видим след малко. Де се сгубяват от Силвър и там Квиайтен. Нека бронз. Представим все пак двата отбора, ще видим Банана с Ancient Apparition. Саппорт за отбора на Нюби. Първата позиция, Джагърнаут в ръцете на Хао. CH ще играе Рубика, му ще влезе в ролята на Брюмастър и Тулей с Darkseer на оффлейна. Виртус Про. Да. Ръцете на FNG и летящата гарга Skyrat Mage. До него Дикей в област на Свардар. Да видим къде е Жайрокоптер, кой ще управлява или Dunstorm Rage. Някъде в джунглата. Beastmaster, който си пусна градската опа, зоологическата градина, ще се управлява от G. И остана Висаж, който е до него. И в ръцете на Лил. Тук пингове, мингове. Интересно мястото, на което да поставят Ларда, обаче тук ще бъде Деларната. Да. Добър. Не, много яка. Не, ужасен е. Аз го имах това бор. Даже може и още да го имам, не знам. Имам бря, не си го хранил. Имах така злощастието да използвам Dota 2 лаунч. Ей да. Доста неща нямам вече. И какви пари му взе? 100% пари му взех. Beastmaster на мед, подготвен с две животни, сега като умре едно, скоро ще имат пак второ. Beastmaster между другото е един от така от най-силните едно в едно лейнари с
идеята, че реално линията не е едно в едно. Опи. Ами е минимум две в едно. Зеби си малкото къркин болтчета. Горето... Нюби играч, управляваш Darkseer. Чакай да видим какво става, да. Тулей понася болката, ще успее ли Иридъм да направи отиграването върху него? Два Айншела летат, т.е. не летат, два Айншела са активни, единия на Darkseer, единия на Крипа, но в крайна сметка Иридъм продължава да гони, не се спира и успява да надемиш в доста сериозно Тулей с помощта на Skyrat Mage го изгонват от линията, а долу DK Phobos се опитва доколкото му е възможно да фарми. Два ласт хита до този момент за него. Доста активно динайва Хао. Има вече 3 динайва, 4 ласт хита. Ще ми го е, о мъг, как го мисля, бе, Фобус е. Че ви им какво става долу, ще успеят ли тука? Заобикаля си Edge, трябва да бягаш, бягаш, Фобус. Бягай! Добре, успя да се измъкне. Бягах. Пингнат беше тук това ларт. А, Darkseer, какво спре баста? Горе. Седи си. Чекай само една секунда, да трябва да нещо. Мида е супер, супер скучен. Пандата няма мана за нищо, идвам бутилката. Ще не, Джи си фарми. Неговата бутилка почти изпита. Аз сега видим кой е по-голям пияница. Не му е някаква много трудна линията за момента, сякаш на му. С това Брюмастър. Въпреки, че... Това на 6 лева ще си покаже. И при ротейшените на Skyrat Mage FNG, който за момента има дигнати само Arcane Bolt, няма все още своя Silence, а това мисля, че ще бъде определящо. И разбира се словно, така че 3 лева трябва да е и да направи 1-1-1 билд, тогава мога да помогне G на мид линията, защото до тогава просто няма особено ползотворени... Днеска говорихте един разговор така, към началото на стрима за имената на играчите на Vega, мисля, че бяха. Да, точно така. И се зачувих за имената на играчите на VP, дали случайно G не е G, а FNG не е F на G. То G идва от God. Няма значение, G. Ми, става, не знам. DK Phobos може да е DK... Не знам. DK Phobos? Не е Phobos, това е... Пнобос. Става. Рнобос. Пример. Да. Или да настолна едж, вече не знам. Илиан. Те разнаци няма такова. Май да. Иля. Примерно. Иля и Дан в едно. Тулей обаче беше изтласкан много сериозно от тази линия. Принуди се да отиде в гората, където да фарми криповете. С помощта на своя Iron Shell ще се здобие сега с Soul Ring, за да... може максимално ефективно да фарми Муна, междувременно понеси доста сериозен демидж от G. Какво прави DK Phobos там, бе? Принуден DK Phobos, къде? Кой беше Свардара. DK Phobos? Свардара. Свардара. Ми, дигнали са го малко. Какво прави там, бе? Той е риба, бе, да влиза в водата. Чака Рошан да му даде телепорт. Да, идва ли куриера? Ало, комшо! Дай ли телепорт, комшо! По-близо си до шопа, отиди молим те. Тук най-вероятно, да, смисъл това може би ще е First Blood. Идва и банана там, погледни. Погледни горкия DK Phobos, омага. И оттам има тренч, я ти чупеното. Оп, оп. Ако тръгне да се телепортира, просто ще бъде дигнат отново да. Във въздуха. Така че, да, това е First Blood, най-комичният First Blood ever, погледни ме. Погледни ме, омага, омага, човек. Това е отчаянието да знаеш, че умираш и да няма какво да правиш. И е таба, 2 минути. О май гъ. Не знам. Пълен скандал, човек. Джей създава демидж на мид, почва да трейдва с му, обаче там има ултимат от страна на Брюмастъра. Ще успеят ли да направят някакъв фоллъп? След малко ще изтече този ут. Или на Storm Rage междувременно бива убит горе. Фак, отказ. Да. Никакъв шанс. Защо дали горе? Да. Дайвнал е на тир 2. Кула, горе, я... Горе, той направо си бил там, дето мина крип. Направо си е бил долу. Не знам. Не знам как ги мислят тия...
тия неща, тая игра, извинявам се, обаче да, не тръгва като цяло много ползотворно early game за отбора на VP. С тоя супер мега комичен first blood, който дадаха и след това умиране на Илидан на тиер 2 кулата, не знам. Не е ли се приятно? Събрали се с трима човека на мид. А не, него не са го убили, но убили са Darkseer. Да. Му използва своя ут, преди малко видяхме и в момента е малко така по-вълна ръба. Да видим обаче, какъв е толкова смет да намериш реген, бе, брат. Без бутилка, ама пак. И пак, да. Тя така, че помниш му дойде. Джи използва своите брадви, за да пушне малко тази линия, доколкото е възможно, отива да вземе междувременно горната руна, която съответно е баунти, след като долу беше регенерейшн. Трябва да регенне малко, ако иска да... То също няма, трябва, със сигурност му трябва някой сапорт. Ето идва идва FNG в тази ситуация, ще го видят ли? Пингва, да, пингват там от трубика. Имат ларт. Просто трябва да им е ясно. Виждат тук и Холка, който се позиционира. Ще фейд, нали? Да. Оре. Колко ужасно назад е дикия фобус. Ами няма какво да направи. Трети лево е той, искам да погледна. Пети лево, почти шести лево е Darkseer, който се позиционира в гората, защото беше изтласкан и той от линията. Но определено дикия фобус не е в добра позиция. На първо място по ласт хитове е неговият опонент на линията, именно Хаос с този Juggernaut. И така както предната игра започна добре за отбора на Virtus.pro, така тази игра не започва особено лицеприятно за тях. Горе Ча, поема болката Ча. Успеят ли да го убият втория? Добре, не е нужно дори втория колдаун да удари, просто Лиус довършва започнатото със своя Soul Assumption. Изключително силна магия, не еднократно сме говорили за нейните възможности. Смолк на мид от страна на G и на FNG. О, искат от Juggernaut. Искат го да, използват глифа и просто се дърпа назад Хао. Не знам дали не трябваше да завъртат и да се опитат да отидат към мида. Защото то смок ще изтече, много назад се дърпнаха в тази ситуация. Банана просто на черта, откъде най-вероятно ще минат, което беше далече от истината, но в крайна сметка факт е, че имаше ротейшн от противниковия отбор и те се спасиха от тази зла участ, която се беше запътила към тях. Му отново на мина! Не мога повече, брат! Опа! Не знам какво ока, си със сори на всички. Му отново намира активната руна и се възползва от това нещо, докато за G остава баунтито. Супер найс билд от FNG. Да, в смисъл това е по-добрия билд. Аз тоя билд най-много харесвам по принцип с максване на Сайланса. Чамовете. Микрофония. Не, това не беше микрофония, брат, просто да, беше... падна ми микрофона. Летящ микрофон. Да. За 40-ти път днеска. Ще е фикс на нещата утре, обещавам. Ще даже може още тази вечер ще бия. Донейт пари за тиксон стоян. Не бе, няма нужда. За тиксо става въпрос. Донетнете ми за нещо друго. За ножица, с която държи тиксо. Примерно. Оп, щупен беше смолка тук на FNG. Няма как да му да кенсваме телепорта на Хао обаче. Събрали са си 4 човека от... Да, 4 човека от отбора на Ньюби на мид. FNG. Вижда там къде се намира Хао. Добре. Саме обаче. Крие се... Дали ще трябва да го търсят? Оп, намерен е там. Хао, сайлъснате. Кой пети лево FNG, стъмнате там, ще успеят ли да го бият? Бели птици, няма достатъчно... Връща се, има мана. Да, няма достатъчно деми с тия птици. Сайлънса беше прекалено кратък. Загубиха тук един от фамилиарите. Лошо. Тая игра се развива от лошо към все по-лошо за отбора на Virtus.pro, ще ръка на отбора на Ньюби. О, ултимат! Ето за това говорих. Ултимат страна, Хао, направи си един соло кил, плича. Лил ще вземе ли руната? Иска да я остави на G, обаче!
Не искам да коментирам. Е, това е, да. Не знам Лил просто на къв се правеше. Много добре му беше ясно какво ще стане, ако остави скапаната руна, да бъде взета от неговия съотборник. Предвид факта, че 15 човека от противниковия отбор са се възможни дизейбали, се насочваха към тази руна. О, уел, това стана накрая. Си са, да фак. Сега никой не го видя как отива там и как ще нафиди. А, микрофония. Чакай, че прочетах грешно. Микрофония може. Опа, че умря. Опа. Смърт. Интересно. Да бъде смърт. Защо че се наби сам там? Не знам. Много интересно. Така му харесва. G се още не е използвал своя от тази игра. Насочил се, разбира се, към Necronomicon, че да видим нетворта как е. На първо място по нетворт, между другото, се намира джирокоптера на Илидан, доста изненадващо за мене. Но цяла игра си е на Free Farm като цяло, като изключим, разбира се, умирането. Да, което си е Overdive. Mm-hmm. За да убие Darkseer. Да. Не знам дали си заслужаваше, ама да но си заслужава. Трянкало за дикия Фобус. Най-накрая да се здобие и той си смешно. Ботоши на Свардара. Ми, да, то не е лошо като тяло. Първа то кула за няма. Virtus Pro беше съборена току-що. Йеп. Не е лошо като Beauty имам предвид. А, Juggernaut ще прави Battlefield. А. Не бе, това е Линкен. Не бе, от ли си? То, между другото... Опче. Защо не го покажа, бе? А така, да, Rotus Opche. Такова, но как ти... Не, не, да си са... Не би трябвало да е нещо различно от Battlefield. Може да е Refresher да е. О, да. Още един пръстен, една рецепта колко пръстен и готово. И... Майната е довиждане. Той е Refresher, е 300 и кусур. Нищо, целият отбор ще купим на Ботуши и го съпортва. Да, това е идея между другото. 1800 парички за плюс 5 HP и плюс 10 HP. Опа, Илидан просто ще бъде изпарен. Просто бива изпарен. Поредна малумна грешка от отбора на VP. Оказват се, но... Така, вече имаме един Съркиен Ботуши. Дарксия ще е втори Съркиен Ботуши. Отзад е този господин Банана, ще е третия. О, Блюск, тия не са на Windows 10, ОМГ. Blue Scream of Dead. Скрин, да, руски. Какво правиш? Окей. Обаче хао много е кефи. Окей. Да. Окей. Той ти кажем, че е мъртъв. Да. Просто да си рестартира компютъра и всичко ще бъде наред. Да. Аз днеска е така бях станал. Стоял съм си вашия стрим, еди какво си еди, що си отворил, нали? Станал съм, връщам се след половин час примерно и гледам всичко е затворено и такова викам, аха, ти сам си се рестартирал, ясно. Windows 10 ми го прави вече това за втори или трети път. Както си гледам нещо и син екран, сори, ама нещо крашна тук. Трета се рестартираме. Рейка ми честито. Еми, какво правиш, брат? Това е положението. Какво да правиш? Псуваш Microsoft и викаш, то без пари. За без пари токус. Така, имат вече един с Ботуши, един който потенциално му да си закупи и още един който няма да откаже да си купи. Така и че на... да пазаруват направо. Да. Да пазаруват и джагърната си довършва рефрешера. Време. Той от само себе си, от нива ще има мана колкото за единия от поне. Да, със сигурност. И за рефрешера с един Аркен Ботуш му попват. Да си използва рефрешер и после останете 2-3 бутуша за втори ултимат. И ако му убият някой съотборник, при това си направи това комбо, край, не мога го направи. Ма, ще рискува. Ма това са едва хилинг варда. Бате, да. Това е мега щупено вече. Хилинг вард, рефреш хилинг вард. А, ще умрем. Това е, ще се хилва повече от колко на фонтана, бе, брато. Да. И вече опоненти трябва да чупа 2 хилинг варда, понякога дори един е трудно.
ако се управлява добре. То 100% не е разбрал, пише окей, много ясно се дърва смисъл, да фак. Не е какво каже, просто трябва да потвърди нещо и затова казва окей. Прочетахме. Защото ще изглежда много тъп, ако почне да пише на китайски, нали? Обяснява, че не знае какво му говори. Ще ма, ще ма, ще дижа. Много му вкарах. Да пише на китайски, такъв да се жалва, защо ме псувате, нали? А те също не го псувате, искат само да му кажа, че зеления вик на смъртта е застигнал. Кога се прави тоя беге турнир? Къв беге турнир, бе? Къв беге турнир? А, топ, директно. Да, и някаква информация. Да, бе, май ще правят нещо. А, Томец, ами питай го, то не е ли тук? Томец. Знам. Ксен, изоставане. Ще се правят май някакви неща, ще ни държат в течение като цяло, ще видим какво стане. Ние си писахме днеска с то малко, така че ще видим. Малко, малко цяла сутрин си лафят. Да, 100%. Цяла сутрин, докато бях на работа. И кога? Ти после да почна да кастваш. Не ми давай, това ти казвам. И аз това обяснявам. Не знам, човека, ама си служих цайсите сега, слънчевите цайси, дето са някакви супер зле за 5 лева. И се чувствам голям газарстех. Каква е разликата между 5 лева и 500 лева? Че едните... Си черно виждаш. Едните на теория не ти скапват очите, докато тия за 5 лева ги носиш 5 минути и все едно си бил в някаква радиоактивна зона. Очите направо ти се разцепват. А, бе, слънчево чува. О, братле, Васе, нямам никаква идея. Не знам, от тебе го чувам това за тази лига. Но ако има нещо такова, ще бъде яко какво. То нали имаше никакви такива идеи, бе, как? Ready, go. Добре, дай да видим какво става. Събират се отново. Намит! Имам пауз 3-2-1 и директно си натиска. Браво, бе. На един ред го написай, който е. Много ясно, бе. Даже трябваше да пауза и тогава да го натисне. Да видим, ултимат върху хала, там ултимат от страна, просто беше изпарен. Добре, трейднаха кери за кери, така че... Това се смята, не, 5 минути го планират, докато лъжат, че на Свардара му е влязал такова блюскрин апдейт. И накрая Свардара видя ли какво направи? Не, какво направи? Еми, спринтна, стигна до стената, направи си иллюзия под кулата, тяхната, стънна и се върна, защото вече нямаше какво направил. Не беше. Оп, смолк от страна на Ньюби, да видим, FNG просто бива изпарен в тази ситуация, ултимата от страна на Еншата Пришина, няма да удари никой, пада, омага, просто бяха изпарени 4 човека от отбора на Ньюби, биват напълно помазани в пълти и млайп за отбора на Virtus Pro, като броим, разбира се, и умирането на Хао малко по-рано на мидлинията, страхотно отиграване от страна на VP, нали това не е началото на връщането на техния отбор в тази игра. Страхотен е VP Fighter Kappa. Вау, невероятните почти 2000 злато в тяхна полза и около 2000 experience. Вау! Aegis за джайрокоптера, който това вече има почти 2000 злато. Хао. Няма да успеят обаче да го приклещат и да енгежнат. Пош мид? Мид пош? Не? Та... Не знам, брат. Не желаят. Не, за друг отбор. Не знам кой беги отбор се е разпаднал и там какво е станало. Не знам, командата може би нещо, нямам идея. Не знам. Командата си е командаджийски работи. В смисъл винаги не им достига някой. Аз не знам какво направиха с този националния шампионат. Ами нищо, той просто постоянно им се отлагат срещите, защото намериха го горе. Намериха го, да, сайланс на те, да видим, ще успеят ли да го стрелят тия фамилиари. Един фамилиар, втори фамилиар и това е виждане. Ултимат върху DK Фобос, обаче няма да бъде достатъчен. Първи лево е тоя ултимат, ще успее да се измъкне Свардара поживо, поздраво. Те просто нашите си сложиха старото име и си върнаха стария кърс. Да. Още ли нещо такова се получи? Винаги някой ще ги изоставя, че трябва да се търсят нов и т.н.
Винаги ще съм минус един, поне. Втори левел некро за, за G. Да. Както едва събираш пари за първата рецепта, така mm-hmm. вече си е сложил и втора. Да видим обаче му там. Енгейджва на мит, колдаун е на лице, слоната е много сериозно, но ще успеят ли да го бият? Откранах не. Рокет Бараш. Рокет Бараш, да. Урна блинк. Така. Дикей Фобос междувременно успява да навакса по левели 9 левел вече, той след това пократително лошо начало, което имаше и то така особено странен фърстблът, който успяха да вземат върху него, неговите опоненти. Да видим кой ще бъде слоунът, най-неподходящия таргет за слоу Darkseer, защото разбира се има той своя сърч, който в момента беше на кулдаун, но това по никакъв начин не му попречи да се измъкне от неприятната ситуация. Горкия дикия в областна няма и 200 гота от блинк. Да видиме Хао, Роар върху него, колдаун там от страна на джайрокоптера, ще успеят ли да го бият тоя соло асъмшен. Перфектно беше доджнат от въртележката, сплит от страна на му, да видиме ултимат от страна на мамка му. Не знам какво да казвам. Skyrat Mage, да, успяха да убият тук и Darkseer, гонат банана. Да видим дали ще имат шанс да го догонят или на Storm Reach, между другото има той своя Aegis. През стената. През стената, ще минеш ли през стената, приятелю? Не. Блинк. Използва да своя Blink Dagger, така че. Оставихте да избяга, ле. То тази стена и без това е на неговия Darkseer, така че. Имах преди там да погледнеш, защото доста болка поемаш преди да скрепа. Чай, че загубих ума и дума, просто тази битка не знам какво случи, пичове. Все едно излезнах от тялото си резко. Минус. Какво правиш? Минус много, да. Да. 2-3 гот отгоре, но отива точно на време. Взима си ласхит, взима си втори. Отиди за блинк. Ама че си алчен, сега ще изтървеш ласхита. Тапага. Сега ако беше блинкнал, ще ще да фане Last Hit. А ако не го беше атакува, директно беше отишъл. Ами ето. Той го шибна и тогава тръгна. Продължава да пингват тук тия едно кула, че трябва да защитават отбора на Virtus Pro. Трябва наистина да се съберат. Колдаун отново е наличен или на директно го ползва. Ще забави тук тия клипове, за да могат да бъдат ударени. Да, и от втория бласт, само че не бяха ударени от него. Ще успеят ли да? Да, взеха този катапулт. Динайната все пак беше тая кула, решиха да не си играят на котка и мишка нон-стоп. Да, тя беше на 133 хилот преди да се случи това колдаун. Да, избиване на Крипуев. И добре, че беше катапулта, така да е до намали живота. Трети левел некро за G. Антикиев област вече е мъж, който прескача реката. Реката човек. Мерси за линка, братленци, ще го видя след малко след играта. Да видя за какво говори, за какво стана въпрос. Да видиме горе, Роар, Хуму, директен ултимат там. ОМГ беше просто изпарен благодарение на този Ancient Seal. Опитва се да избяга Тулей. Все по-назад му от него е рефрешер. Все по-кво? Назад е му. Ние за Хао говорихме. Хао бива изпарен, пада е в тази ситуация и CH Рубика бива изпарен, ОМГ Darkseer също дава своя живот, 4 мъртви, изведнъж просто супер рязко енгейджнаха Virtus Pro, не се усетиха нюби, на време сякаш за това, което се задава и дадаха много бързо те моментума. Ох, извинявам се. Здраве. Това е ултимат, не е никакво лош. Момент, обаче няма какво да направят. Да, моментума го дадаха във форетата на Virtus Pro, взимат тая кула, какво стане? Къде ще отидеш? Отидат ли на ми да вземат и тая, която е чена малко? Добре, пичува, някой от чата ми каже, защо толкова common стана да си прави форстаф на Свардар? Мобилност, брат. Мобилност, колко мобилност повече искате? Ми, достатъчно, защото мога да блинкнеш, да стънеш, да се форстафнеш или да се форстафнеш, да стънеш и да се блинкнеш. Смисъл, оферта си е. Определено ти е сета, аз мисъл не. Благодаря, Величков. Не ти трябва някакъв мега сериозен демидж на този герой да билдваш при положение, че така и така ти си офлейн и трябва да играеш някакво utility и някакъв контрол. И какво по-добро от форстаф? Мога да го използваш офанзивно, мога да го използваш дефанзивно. Да го на никакъв шанс. Кой бе?
Ще видим какво става с Рушана, още минута и малко преди. Да, минута и малко преди да разберем след колко време се спавна, освен ако не си видял отстрани ротейшена. Визажа на Лил ще се здобие с Аганим след малко на 400 злато. Така че ще мога да се възползва от още един фамилиар. Видиме тук, оп, беше поставен Ларда, видяха го си Едж, му директно скача върху FNG, дигнете там във въздуха, успяха да убият Хао, просто успяха да го изпарят, дори не да го убият, му там е Сайлас на Девич, много сериозен върху него, използва това правилно сплит, абсолютно на време, джип у нас си обаче болката, ще успеят ли да го убият? Преди да има шанс да направи каквото иде, да, пада CH, обаче ще бъде следващата жертва. Има той байбек, идва DK Фобус Тулей, ще успеят ли да го бият, да, пада в задните едици, междувременно му продължава да нанася болката, доколкото му е възможно, опитва се да избяга, използва своята бутилка, дали ще го догони в този момент Лил. Има своя Blink Dagger след сега. И тук директно ще се телепортира, така че да, измъква се от тази неприятна ситуация. Тежко, да, форстаф вече е завършен за Свардара. Илидън има своята манта, към какво ли ще се насочи като следващ предмет? Дали ще събере пари за Monkey King Bar? Black King Bar ли ще избере Shadow Blade или нещо друго? Ще хване неговия поглед. Директен Butterfly. Възможно е. Какво ще си играе на древни? Какво си закупих? Рушан след малко. Да, Митрил Хамър. Това ще бъде, разбира се, Дезолатор, за който говорим по-рано. Да, точно така. Не, пичове, спокойно, Black King Bar ще прави. Не се притеснявайте от нашите майтапчета. Няма да прави Дезолатор. Не е толкова напред в играта, че да си прави всякакви глупости, дете си помисли, въпреки че по нетворд е 4000 голд пред първия от отбора на Ньюби, който е му с неговия Брюмастър, който в общи линии има един Blink Dagger и 2000 злато. Доста беден, за съжаление, негово. Здоби се Лил с Аганим Септъра, който е толкова важен за този герой и ще има възможност да се възползва от 3 фамилиара вместо 2. Взимат Рушана междувременно, кой с... Да, разбира се, или на Stormrage. Според техния чертеж искат мид. Аз гледам как чугърната се отказа от идеята за рефрешър. И тръгна към някакво просто батъл. Оп, за малко DK Фобус да успее да не хване някой. Къде беше Рорнат? Хала е Рорнат долу. Сайлъснат е невероятен демидж. Просто успяват да го изпарат. Да видим ултимата. ОМГ, той е ултимат от страна на Ancient Apparition с 100 вакуум. Невероятно комбо. И въпреки това всички от отбора на Virtus Pro са стрелачи джиги. Клона GG-то! ОМГ, толкова назад се чувстват нюби. Искам да погледна само графиките. Над 12 000 голд, над 15 000 experience в полза на Virtus Pro. Невероятна игра, висаш наистина. Не, висаше просто е мега силен. Това слово Assumption с невероятния демидж, който има ниския кулдаун. Е зверска магия, която да имаш, така че не се очудвам с това трипл кил. 23 минути. Леле, прената беше 18, ако не се лъжда, да. 23. Еми за под 40 минути, за малко над 40 минути по-точно. Драфтовете и паузата са по-дълги, да, от двете игри. Вау, само вау мога да кажа. Наистина прекрасно изиграни две игри от страна на Virtus Pro, които наделяват над своите опоненти и успяват да спечелят тази серия с 2-0. Предстоят ни още игри от Frankfurt Major 2 и 15, така че останете в нашия YouTube канал, разгледайте останалите видеа, защото най-интересното те първо предстои.